Здравейте, приятели! Дими, днес ще разкажеш ли за предизвикателството на Adventure Team? О, децата трябва май да танцуват и да печелят награди! Мисля, че ще бъде страхотно, защото ще качим видеото в нашия сайт, където там ще могат да събират гласове от всички свои приятели. И кой е победителя? Събрали ли най-много гласове? Точно така! И как могат да участват? Има няколко прости условия, които петста ги знае. За нашето предизвикателство трябва да спазвате следните условия. Песента за танца е родината на Веси Бонева. Танцът трябва да включва български народни фолклорни елементи. Минимален брой участници 3 човека. Качете вашия видеоклип в YouTube, се регистрирайте на detskiлагери.com. Крайен срок за участие 31 януари 2017 година. А победителите ще бъдат излъчени до края на месец февруари 2017 година. Успех на всички участници! Обичам родния ми град, там по тепетата, свободата, вятър е, а ние връбчетата.